Жандармерия в Харманли и нови извънредни мерки за сигурност след сблъсъците между бежанци и полиция. Държавата ще създаде специален арест за мигрантите, които застрашават сигурността. Надя Ганчева и Димитър Иванов по водещата ни тема. Сега първо към Надя и новите мерки на държавата. Надя, добър вечер. Добър вечер. Първо да уточним, специален арест, поне според Държавната агенция за бежанците, може би не е най-точното законово определение. Все пак обаче може да видите как ще изглежда сградата, в която ще бъдат настанявани криминално проявените бежанци. Ето я зад мен. В момента тук се настаняват хора, които трябва да бъдат депортирани от страната ни. Сградата се ползва от дирекция миграция. Никой няма право да излиза от тук. Тя е заградена, както виждате, с бодлива тел и има тежка голяма врата. Никой не може да влиза и да излиза свободно. Една от тези сгради ще бъде ползвана от Държавната агенция за бежанците за всички криминално проявени бежанци да бъдат настанявани тук. Те ще имат право да се разхождат вътре, но не и да излизат. Предвиждат се и още мерки, като например зони, да кажем един град, от който бежанците да нямат право да излизат. Ето още какво обясни Петя Първанова. Обстановката налага да има такива центрове от затворен тип. Лицата, които нарушават реда или не изпълняват законови указания, ще бъдат настанявани в такива помещения от затворен тип. ДАП успя да извърши ремонт на една сграда в Бусманци, която ни е предоставена безвъзмездно от Министерство на вътрешните работи. Тя е за 60 лица. Те имат право да излизат в ограничен периметър. Осигурено им е място за разходка, място за социална дейност, място за провеждане на интервюта, място за среща с адвокати, неправителствени организации. Но това всичкото е оградено и те не могат да излизат без разрешение, без придружител от тези места. Тоест някакъв тип арест за проявени... Това не е арест, нека да правим разлика между арест, това е по наказателния закон. Тук говорим за настаняване в помещение от затворен тип. А тези зони за ограничени достъп все още са планове в бъдещето. Те трябва да бъдат устроени по някакъв начин в българските закони и ще се изисква тези градове, да кажем, от които не могат да излизат бежанците, да има на територията им както болница, така и хранителни магазини и редица други неща, които да отговарят на изисквания, за да може да представляват зона ограничена за придвижване на дошлите тук мигранти. Информация на Надя Ганчева. Благодарим.